Добър ден, хора! Това е нашето нетрайно оцеляване с Нубитос. Не знам дали се чува изобщо. Чухте ли го? Ако не сте, сигурно ще сложи субтитри, за да знаете какво казва. Ние така в цялото малко събрахме. Бяхме убити няколко пъти. Брато, не няколко пъти. 200 пъти. Да, защото е ПВП сервер. Да, ти къде си? Какво? Така, зрители, които ни гледате, знаете, че във всеки клип винаги има нещо музикално, което ще ви забавлява. Con los terroristas. And do the Harlem Shake. След гадно разпалване трябва да си заслушаме Хоума. Защото един циганин реши, че не сме му нужни и че трябва да ни убие. Защото казвал, че къщата е негова, като ние си я намерихме и я кръстихме нубска къща. Да, виждам го. И това ще бъде смешния кадър. Смешен кадър. Супер. Да, идва към мен. И така свърши нашата вражда в този сървър. И така, ние успяхме да изчезнем от този гадняр и да направим нещо, което никой не го е правил преди. Слушайте! И ако искате, изгледайте снимките, но слушайте!